Xbox, здравейте, аз съм Жокер Петеки Джокер, тук с мен са Мод и... Супербол 2. Супербол само. И да, сега... Супербол. И сега с Супербол, ето го него. Сега ще скачам. И тъй с него сега ще скочим и ще отидем в мината. Мога, кой е това тук, бе? Ще можеш ли да скочиш? Аз ли? Що да не мога? Абе, знаете ли как скоча аз? Знаете ли, бе? Да къде само, че насам ли е мината? Не, чай. Туф, майко. Аз правя толкова за колко, че може да е тук се чуя. Yes! Аз оцелях водата, аз съм шампион. Ама по средата ли оцеля? Аз по средата оцелях. Ай, на аз съм, идваш ли? Аз съм там, Ай. винаги съм там, чакайте да съм. Аз като паднах оцелих една жена. Той се цели една жена. Жокле! Чакай, бе, оправям се нещата. Ай. Не, там не е мината, на другата Ами аз от тук минавам, тъй че. Мия. Сингър И после аз ще правя клип. Тоест сега ти, после аз. футбол. Да, тук е малко труден. Майка му да има пак. Майка му да иде, майка му да иде. Чакай! Жоро! Кога? Ти преди сам искаш ли да псуваме да казваме глупости на киповете, бе? Не знам, защото... Не знам. Малко се гледат. О, май! Защото после не се гледат, да. Майка му обичам. Колко да се гледат, аз обичам псува. Да, бокс вярно си. Този псовкът за световно. Никой не е псува. Дядо му го учил. Ти ли, бе, ти дете на амрестата. Аз съм много лоша. Да, тук където убих скелета, не ми ги дай нещата. Това ще пратали минимап, ще го потърся още в ком. Не, аз ще се го намеря. Аде бе, къде отиди ти, бе? Къде избяга, бе? Напреде, бе? Къде напреде? Чай, връщам се. Аз направо на нос гигантската плана се кача. Не се качвай. Планината ме руша. Трябва минимап, нали имаш? Да, що? Е, тук до езерото е. То според това, тук чувам някакъв паяк. О, хайде, остей, просто отивай към мината, ще се чакам. Виждам езерото, виждам го. Малко е далечко. Аз тук намерих някаква мина. А човек, отивай към моята мина, ще се видим. Там. Езерото има ли пясък на него? Да. Няма вече езерото, отказах. Аз се отказах от него. Отиваме сега в мината. Ще се чакаме там. Аз съм на езерото пък. Отивай към мината. Ох, мам. Еми, аз слязах точно долу при това. Тук има някаква кокошка. Ох. Люх, мам, па ще падна лавата. Кой да двамата прави сега тук? Ей, Жоро, после съм аз. Защо не правите наведнъж? То те много да поставя, бе. Клип в клипа. Да, много скъпано става. Кой ще го гледа? Ти. Изгубях те, Жоро. Ти не си супер усех да ме телепортираш. Аз не ме гледам. Аз ще на лак пинели, там ще чакам. Жоро качи втория клип. Я че трябва да заглуша да изгледам клипа на Жоро. Добре. Чакай само да видя с нещо друго. Вайлючо. Чакай, са шибаните тикви. Ето ги. Процента, падата процент. Майнкрафт. Не, съм човек, изтрил съм го. Нямам вода. Това да има. Бахме в момента играе с 30 фрейма.
Не мога да скоча. Продавам верижни бутуши, брод и 2 голд. Така, кой ще го купи? За хора, защо не изписва който лев ти джой? Виж, то се казва F. Не, аз го помислям за друго. Ако махнеш F, тук остава. Човек да смина къде ти и трябва да се сефна и аз да науча пътя вече. Аз не знам къде е, май се изгубих. На те! Бри, кучи свина! Да, тръгнем на ново, чакам та. Чай! Чам. Чайто май не беше в такъв байон. Май напред да беше още. Ето я. Кога ще реснат света, бе? Те вече го реснаха! Кога пак ще го реснат? То вече всичко свърши в него. Имаш ли тук крафтинг тейбъл, бе? Къде? В мината. В коя мина? В мината моята. Май да, що? Защото викам няма. Няма я. Как ми се копа. Човек, нали знаеш пътя, Знам го до някъде. Заради те чакам, ако дойде случайно. Чай. С нощи много яко беше, като реснаха Хайкрафт и как чакаш да го пуснат. На 3 пъти. Ще ви колкото са го снимахте този клип. Не знам. Айде, идвай. Най-сетне чакито, вижте го. Оттам ще видим този път, бе. Да. И знаете, ако не се вижда нещо. Имах още един точ, майка му стана. Бяха 21, сега са 20. Пах ти джъмпа. И какво е такова нещо? Омага, дъма, лапис и редстоун. Не, това танти екстерея. Виж сега като го удариш как ти става. Много гадно. Аз те се подлагах един път, пък толкова съм щипил от тези боболечки, де ти излизат. Ако се сещаш какви са. Да, сещам се. Омага как ме бъгна тук. И на мене. Направи се. Поне като направо, като ексрей ти башка това нещо. Като ти бъгните. Да, ама рудите да виждаш. Газ, беби, газ. Днеска пък не съм Хелп. Тук да изкачим плайната. Оглеждай се за тикви. Тикви ли? Да, тикви. Ето тикви. Къде са? Ето ги. Ето ги, бе. Добре. Значи сме на правилния път. Само тук напред. Аз се ориентирам по тиквите. Дай се, по тикви. Що не взем ги издем? Да. Да, аз не обичам тикви. Много са гади. Аз пък се обичам. Обичкам. Ти ко мразиш? Тиква не съм ял, ама... Аз викаш, че ги обичаш, пък не си ял. Ама че тъпо стана. Аде бе, тъс мина къде е тя, бе? Чай, бе. Тук човешка душа не е стъпвала. Напротив, стъпвала е. Ето. Не. Трябва да изгасиш. Да, добре. Добре, вивокс ей За сега. тебе има грейпа. Ей сега вивокс идваме. Защити ма. Снимам ли? Снимам. Тъй сега вивокс в мината сме. Ще ви покажа какво сме намерили. Идваш ли? Да, манка му пак забравя да е сетна. Ти докато почнеш. Нищо се кача горе пак. И ти в последния път, защото аз вече искам да снимам. Хубаво. Ти що ми прави? Къде отиди, бе?
Ай, бързо. Жълтите китки, що не става? Ето. Не те лъжа, виж. Вижте, ДМ, Gold и Redstone. Това е за мене. Се запушва. Давай. Тук. Gold е за мене. Тръпни се, аз как да го чупа? Айде бе, нали, готили, аз дай сега ще оставя моя дълмът в това. Тъй сега чупи дъмото. Още дъма. Още ли? Yes, achievement! 8 дъма имаме общо всичките. В тебе колко имаш? Аз имах 4 и сега плюс колко? Най-бе още 4 сме взимали. Да. Ай. Момче. Значи сега аз слагам голда да се пече. Махам. Така се не ти бати смешните. Дедко си го писал в скайпа. Добре. Къде е дъмото? Къде го оставяме, да? Сега, от тази мина как се излиза? Чай, сега, тук долу ще оставяме ценните неща, нали ги знаеш къде са? Е тук, в този част. Нали, само си сетна мината и е готово. Чай, рестолна. Кой слуша музика? Жорго слуша. Не. Жълто ти слушаш най-много музика от всички ни. Не, ви пък как я чухте? Под главното си под леглото беше телефона. Ей сега, ще снимам аз клип вече. Чакай да аз още не съм свършил. Кога свършиш? Добре, в бокса, довиждане, до следващия път.